Как се озовахме до тези красиви водопади в Мароко? Запазих екскурзията през Getcher Guide, може да използвате и моя промокод. Взеха ни рано сутринта. За закуска хапнахме от тези традиционни марокански закуски. Пътят от Маракеш до водопадите е близо 3 часа, така че имате една почивка. Там е пълно и с маймуни, които може да храните. Внимавайте, защото постоянно ще има хора, които ще ви предлагат храна за маймуните и после ще ви искат пари дори за един фъстък. Нашия гид беше много готин и направи всичко възможно, така че да имаме хубави снимки с маймуните, но най-важното, наистина не ги пипайте. Ако ги пипнете, може да станат агресивни, да ви надерат или да ви охапят. Водопадът е изключително красив, може да си доплатите и за лодка, която да ви закара по-близо до него, но ние пропуснахме тази част, защото тази опашка не ни се чакаше. Имайте предвид, че може да бъде доста кално навсякъде, така че внимавайте с какво сте облечени. За обяд седнахме в ресторанче с гледка към водопада. Цените са доста по-високи от Маракеш, така че запасете се с кеш. Общото време на екскурзията е между 8 и 10 часа, като прекарвате около 3-4 на водопада, останалите в път. За мен екскурзията напълно си заслужава и горещо ви препоръчвам да си я запазите и вие и запазете това видео, за да не забравите.